Темата за ремонта на улица Граф Игнатиев в София и площада пред църквата Свети Седмочисленици разпали страстите в местния парламент. На заседание на Столичния общински съвет от БСП поискаха промяна в планирането и контрола на реконструкциите, така че да не се стига до непредвидени и некачествени резултати. Считаме, че от тук нататък с оглед повишаване на доверието към институцията Столична община и институцията Столичен общински съвет, периодично трябва да се отчитат етапите на проекта, със съответно разходваните, разплатените средства и това да става публично. Всички документи са публични през цялото време и до ден днешен. Затова не мога да приема вашата изненада. За по-строг контрол пък столичният кмет е възложил външен одит на реконструкцията от експерти от Университета по архитектура към БАН. Това обаче предизвика нови въпроси в общинските съветници на БСП. Точно от кое перо на проекта или от личните финанси на госпожа Фандъкова ще бъде плащано на този контрол на контрол? От ГЕРБ уточниха, че помощта на експертите от БАН е безвъзмездна. Това е обществен съвет, който поема ангажимента да работи в името на града. В името на града от БСП предложиха и отпадане на финансовите ограничения за минимален оборот на фирмите, участващи в конкурси за ремонт. Защото следващата бомба, която цъка и за която предупредихме днес, е Света неделя. Тоест ограниченията в началото на такива конкурси за особено такива символични пространства не дава възможност на всички желаещи да участват, говоря специалисти и архитекти. Бомба ще стане тогава, когато на този знаков за София площад започне да се упражняват хора, които нямат съответната квалификация. Така направихме конкурса, че да може да участват само екипи, които имат необходимия капацитет, обем и възможност да свършат работата. Целта на ограниченията, според главния архитект, са в конкурса да участват единствено фирми, които могат да гарантират качествено изпълнение на ремонта около площад Света неделя.